бята малко по-малка. Кое копчето е реди от четирите, само ми кажете? Третото от ляво надясно. Добре. Опа, остана само Мани. Не съм сигурен дали някой друг ще влезе. Еми, чакаме. Еми, той има... Ой, то доди... Тя ще тръгне играта автоматично. Като е видът... Добре, ще съм готов. А ти е готов и котото пускаме. Аз съм готов, всички сме готови. Еми, тя играта почна. Тя играта започна, бъде. На нивото хил. По какъв начин хилвам? Вие къде сте, момчета? Аз сега трябва да разбера с кое копче какво правя. По някакъв начин ми хилвам. А защо толкова бавно се движиме? А, имам фенерче. Как се движиш бавно, бъде? Бац, аз много бавно се движа. Те се движат бавно. Това е бягането, мисля. Има някакъв... Аха. А само трябва да разбера с кое копче ви хилвам. Се тия. Охо. Идват за промоушен. Слоумоушен бат. Да, припомня. Остана тук! Те си повиха някакви баби, бе! А то от всякъде ли идват? Сега ще изляза, за да проверя с кое копче се хилва. Все пак съм медик, трябва да ви хилвам. Пазете ме. Виж, той ли показва на къде има трейдър. Ма нещо заби. Ами, аз съм мъчен да разбера с кое копче ви хилвам. Не знам. Гин. Остана тук. Аз с гъ фърлям граната. Логично. С гъде, баце. А, ето, ето как... Какъв тоя тиган, бе? Защо ме... Защо иска да ме убие някакъв с някакъв тиган, бе? Няма да се даваш да... Не на тигана! Средното копче... Дебелата баба ли, бе? Някой от вас има ли нужда от хил? Дебелата баба имаше нужда от хил, баце. Сега ще хилнат като епич. Не, обаче ме се бия ви, да бия ви инжекции, с които ви хилвам. Ела ти бе инжекция. Инжекция ли е? Ела тук е. Инжекция. Ваксината ти бия. Време ли е? Какво е? Няма хилт вече. Тук има трейдър. Къде? Не знам, на 70 метра в дясно. Тук има едно зомби живо. Аз мога да се джойна пак наново. Не знам, баци, как става нещата. Ай, реши видим се. Аз нямам патрони, бе, момчета. Как нямаш патрони, бъдка? Не стрелям. Ай, трябваше на хард да пусна. Тук има патрони, ела. Да, има и тук, ела. Тук има патрони, пред мен, къде сме. Чакайте да взема, аз нямам патрони. Аз имам още 15 патрона. Някой трябва ли му инжекция? Не, бъдс. Не, тук има още патрони, момчета. Пълна инжекция, бъдс. Пълна инжекция. Взим. Ела, тук е пълна инжекция. Мани инжекцията ли, бе, бъдце? Мани, бъдко, много сериозно взе ролята на долу. Да, я съм вътре, обаче... Много сериозно. Трябва да се спусна сега. О, трейдера е на 130 метра от мене. Да, бе, не се отдалечих от мен. Тук има някакъв изрод. Вики пише, че е мъртъв, защото да. Го намерим до хилни. Защото ме фърли от играта на ново хлизо ми. О, с Shift мисля, че си пуснах с лоу моушен, бе. Момчета, аз влезнах някакви пещери. Аз съм за тебе, Ембо. Аз влезнах някакви Wave completed, get to the trader. Видахме той е Wave и вече е Виники. А, ето то ни показва. Между другото влезе и още не. А, то показва къде трябва ти. Май да ходим. Аз съм отстрелил правилния път този път. Да, тук има нещо, което ни показва пътя. Трейдера. Каминаем през някаква пещера. Запазете ми една пушка. Пищерата. Аз искам секирата да си я взема. Има минута и 9 секунди преди трейдера да затвори. Ау, ето се наместим по-удобно. Дръж му ръчете да затваря магазина и идвам бързо. Пичове, кажете само как се тичаше тук, че нещо... Ти си тичаш. Ти трябва, а? Ти ли? Това ти е тичането. Ето го трейдера. Той има другия вече. Аз не мога стигна до този трейдер, бе. Каква е тази драма? Те имам които искам да взема. Някой стреля зад мен, бе. Ники, тук ли си? Аз между другото имам... После влязах. 800 паунда имам. Какво става тук? Може да си купе нещо. Къде е той магазин? Къде е трейдера, бе? Тук ли? Ето го трейдера, момчета. Сега, какво си купувам? Можем да затваряме и някакви врати. Аз си купя едни прашки. Аз имам 1100 си купа калашник, момчета. Или М4. Аз си купих само патрони. Пистолета ми дай, бас. А гранати има? Аз какво има? Има гранати. Що не ми каза по-рано? Има някакви оръжия... Така. Аз имам 4 от 5 гранати или какво имам? Които пише DLC. Аз си имам, имам си. Айде, момчета. Аз си купих. А пуща му, може да не мога. Купих си, тук сега ще си изпека кебабчета на тоя огън. А е стачно разбиваме вратите. Идват зомбетата. Зомбе. Ами дайте се мръднем от това, те са пространство. Тук си намерих пистолет аз. Чакайте, бе. Ооо, къв си ти, бе. Някакви падат отгоре с някакви шапки, ли? Абе, с тиган ли те гони, бе, човек? Ще готви ли?
Slow motion ли? Остава там, бе. Ще те готви, той е стига на бъц. А, е стига. У, те изкачат от огня. Те излизат от печката. Опа. Мишката ми е адски бърза. Ама защо има някакви спайкове от време, бе? Не знам, аз си. Защото е яка играта. Чакайте само да... Как е мелието? При мен няма съм сервер. Не, то не е... Има някакви невидими, бе, момчета. С нож ли си мруци, как може да... А, то има едно. Това е това баба, дето кръщи, бе! На май се пуска с шифт. Стигана ли, бе, моето момче? Аз да ги бие ли с нож, ела да ги коля. Някой... Да нарежем пилитата, не, ама аз... Някой трябва ли му инжекция? Зад нас, момчета, зад нас, от другата страна долу. Къде е, бе? Бихме ги, убихме ги. А, има ли там? Да? Директно. Ние тука напредваме, бе. Да, искат само мене. Какво се случва тук? Има, между другото, за всички зрители искам да ви информирам, че имаме възможности за други игри, така че изобщо не се притеснявайте, ще цъкаме едно неща. Харесва, съвсем скоро ще го сменим. Какво става, учите, че съм долу? Баба има тук пак. Та баба как се пръска, бас. Това е бабата на мене. Чакай, коце, чакай да ти бие инжекция. Това момчето е една от бабите, дето дошла за стрима. Боц? Боц ли е момчето? О, да се извика нещо, тук шоквейв ми направи. Аз съм най-уязвима. Къде има още зъмите? Да бяваме към трейдера, да ги оставим тия пустиняци. О, тук има един невидим. Тук ще стана толкова... Имаш и някакъв невидим. Ми... Идвайте напред всички. Чакай, че тази къв върна някакъв шоквейв. А той влез на някакъв печага, бе. Гледай да влезе. Преди малко видях една от бабите, дето дошла за стрима. Беше голяма, беше лоша. Ембата, защото се променя звука. Моля? Да, ембата, ма... От време на време ти се променя звука. Леко се губиш, да, скайп от време на време. Не знам, момчета. Честно казвам. Така. Уим 1200 и кусур злато. Паунда. А трябва да затворим някаква врата, бе, момчета. Можем, пише. Да. Можем да ги да затворим, ако идват зомбите. А тук има на 36 метра. Ето сега затворих опорта. Е трейдера. Да скочим в огъня така на топло. Може би трябваше на хард да пусне. Защото е някакво много лесно. Ама той има уейв 2 от 4. Да, да. Остават ни още 2 уейва и мога да смениме. На последната вълна предполагам, че... Ники, чакай, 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 Ники, инжекция да ти бия. А, така бързо. Дай в газа, чай да се надопя. А, така, баци, в точката. Отпреди има някой. О, пет тук е. А, така. А, то сега показва обратно. А, къде е трейдера, да? Защо се смени? Е, what the fuck? Или той просто е тук някъде отгоре. А, то показва, бе, това, то свети. Никакъв пич си ляга, лека, братле. Лека. Предател. То се трябва. Ех, аз съм богат, ле, не? Ей, верно, чакайте, бе. На къде е пътя? А, това ли е магазин? Killing Force съм написал, да? Този Влад да им пали Артуи, какво оръжие, някакво не е... А... Дали яко, че е Power, Range, Speed... О, аз си купувам някакъв гън, който се казва Medic Gun. О, има някакво ефти на пушка, където бомби яко. Момчета си купувам, братва. Аз какво да си купя, момчета? Аз имам 1500 лири. Колко строя братвата? 900. А тук има някакви от DLC-т. Може да си взема някакъв калашник или някаква. Аз не мога да взема огнестрелни оръжия, изглежда. Чакайте да си взема и патрони малко, че не върви. Аз мога ли за някакви други? О, някакво мачете! Аз се обърни. Баце, аз имам такова, бе. Аз си купих и мачете. Погледни за тебе. Погледни за тебе. Резачка имам някаква, бе. Баце, виж какво съм аз. Заварих вратата, баце. А ти си някакъв много готин, между другото. Баце, заварих. С някакви противогази. Изобщо нещата са много сериозни. И си имам бъдна. То в принцип всички имат това нещо с вратата, за вратата, бе, тъй. Поне така трябва да е. Добре, какво стана са? Боялник имам, с който запоих за вратата. Почна купона, момчета, тук има някаква... Дето ми крещи. Идвам да и разкажа, опа. Кълцаме, кълцаме. Има някакви прасета с някакви резачки, бе, момчета, гладата. Той е някакъв много бърз, бе. Той се беше куши или какво беше? Чакай, Ники, чакай, инжекция. Режим главите са... Ма не ми трябва да съм на 100, на 100 съм спокойна. А, това е...
Дай малко инжекция, бе, бат. Инжекции трябва му отбиме. Че това прасе е направо близки срещи. Дай тук инжекция ти бе. Направо, скивайте как ти мрежа губите са. Вижте за какво става въпрос. Друго си е, друго си е инжекцията. А, тъй по-добре. О, дойде пак то с резачката, бе. Че сега ще го срежа. Не, чакай. О, на ембата. На ембата ми се струва, му трябва... Тия стиганите ще ги нарежа. Инжекцика, ела тук инжекцика ти бие емба. Не, не. Да видим пистолета. Защо скача тосме? Кой инжекция, кой на тебе е? Всички по една инжекция. Ау, някой, кой нагърмил там с... Але... Ето го момчето с базуката, бе. О, слоу мошен, нали? Резнах му главата на някой. Ооо... Къде припкаш, бе, моето момче? Подминава. А той някакви лагови има. О, някой с помпата направо раздава правосъди. Някакъв отзаря ме удари... Някакъв ми скача с ръце към мене. Ето с мамари как искаш да скочи ниски без краката. Да, бе, скачаш и с ръце ми скача отгоре. Иска да търгувам. Абе, те са отзад, бе. Там граната имам, мисля, че я фърлям. Какъв е тоя сега? Прасето ли, бе? О, какви гранати? Ела, бе, прасе. То се глиган ли, човек? Да, бе, той е някакъв много грозен. Глиган е отгоре на главата. Има някакъв летящ тук стигана. Летящия стигана, бе, мен. Какви са тези слоумошени, момчета? Не знам. И то малко досадно, то по-често. Наистина е малко досадно. Ще си бия сам една инжекция. Момчета, направо им мрежа главите с тази. О, бах ти брата, пожарникар си едно от и чакай. Направо от Сталкер или там от друг дет имаш една URM, ти имаш една игра така. Някой пожарникар с кървяса или учи с брата. О, има ми още само един вейв след това и да видим. О, има би, бе. Тос ми скача. Тос дет скача с ръчичкия, човек. И може 9 зомбита момче. Аз свърши пушката на ебас. И я докато ги чакайте, няма ви идват си гликана. Запавям мишката. Тук има едно един вълчурин. Айде, че си много голем. Откъде си намаляме... Откъде си намаляме скоростта на мишката в тази игра? Настойките, бъд. Ако си трябва... А, той е наш. А, той е... Аха. Къде? Аз влезах някакви пещерите по някакви катакомби. Еба, аз съм за тебе, баци. Не се притесняй. Тук пише пушенето забранено. Пушенето забранено, момчета, не дейте. Ако сте запалили цигара, я изгасете. Веднага я изгасете, да. Лека, 1-2-3, Денис, 4-3-2-1. Тук има някакъв фунтар, момчета, с някакви различни стаи нагоре-надолу. Къде сте ви, бе? Добре, Емба, т.е. Ники, елата... А, тук няма нищо, бе. А, движа се към вас вече. Май. Добре, бе, тук наистина няма нищо, дайте да си тръгваме. Погледнете нагоре, какво става. Стрелката напред, сочи и на тука. Нагоре нещо... Какво става тука, бе? А, какво е това? Центрофугата ли? А, wave completed. Това е батко пералнят. И не мога да се катира. Айде, отиваме при... А, насам. О, тука пещери, работи. 57 метра до трегера. Така. Добре, да видим. Има знак за... Добре, какво ти си с фенери, бе? Аз съм с фенер, какво? Точно вътре в тази пещера, момчета, няма да се пуши, защото камъка е запалим. Пушенето в пещерата е забранено. Ще запалите камъка и трябва да викаме пожарникарите тук с секирите да разбиват портата. Да, да. Ой, аз имам такова за лекуване, бе. Що имам такова за лекуване? Че всички имаме. Бонус. Ходводница, по принцип, нямаш право там да... Аз имам 2000 паунда, момчета. О, момчета, взим си меч. Взим си катана. Чакайте сега да видя. Скивите, някой се обърне. Мачете, колко струва? То 5 сте не само. Я, моля ви взем кръв. Катана. Апгрейди някой има ли? Мачето е много малко. А, има някакви пъркове, може си купиш пърк. Като реже, има комбат шотгън. Има някакъв мега шотгън за 4000. Гранейт лънче има. Има и бомба. Аз, момчета, ще събера пари и следващия рунд ще си купа нещо много. Ма това е последния рунд. Това ли е последния рунд? Да. Еми, живи здрави тогава. Ако събера парите, ще ги взема после някакви неща. Аз не мога. Ако ви стрелям с оръжието си и ви хилвам. Гледай какво става, мале. А, човеко, аз съм с меч. Аз съм с меч и почвам да ги правя ненормално. Чакай, сега ще хилна тук. Виждам. Само да се покаже, само да се покаже някой. Хилвам го с стрелянето, е много. А, вижте го, какъв то е! Тя сега отдалече и бие. О, то си има нещо на ракети ли стрелбата му траменец си, какво прави? Какво стана тук? Какво стана тук? Меча ми е целия в кухнице. Ой, това бе. Зад вас има някакъв тук, младеш. Няма оставите на мен да ги оправя. Отдалеч.
Аз с меч искам отблизо да ги кътвам са в момента. И аз скоро отдалече ги... А, да. Съжи си лук. С 330. Нещо не е лесно да се улучи. Или бяха. Или го свали. О, пак е сълможен. Направо кълцам ги като пишеш. Е, много ясно. Подскачат някакви парчета тук от хора. Мани, надявам се, че ме среща твоята пушка, защото отблизо ми правят страшен демидж. Баце, колко... Кой се е развикал тук, бе? Тук някаква девойка много се е развикал. Много вика, бе! Ето е човек, е сега хилнах с пушката, бе, так му. Е, бъл, табак. Я тук да видим. От разстоянията хилвам, от там е ни улазещи. Аз да, вървим, режат главите. Сега ще хилна котсто, а така. О, тук има още... Някакъв голям, аз свалих ми улица. А ти баба, бабата ли виждай бабата, са задника ли? Пръсвам направо, баци, тя ме... Заде има една невидима, бе, човек, изчезва, бе. Къде да, бе, ме? Хора на играта е тази. А, тая не видим, бати, як. Да, бе, изчезва и после се появява. Тук има един... А, той червеното ли деца вижда? Не, бе, невидима и по едно ден се появява. Появява се, да, пред те. А емата скача с някаква такова. О, пичове, тук има един глиган, помощ. Идвам, къде е този глиган? Ще му скъсам ушите. И ще ги издеш? Ще ги изям, бате, и без това чак. Обихме го, обихме го. Аз имам 27 кръв, ли аз тия час хилнем. Ако дариш, ще хилна. О, невидимата. А, къде сте, момче? Къде си, Ник? Как да се хилна себе си? Ами, Ник, къде си, съм, къде съм? Обаче съм, идвай. Запали печката. Ми, топло е, 24-5 градуса. Аре, хил, чай, къде си? Откачате по мене тук? Ай, сега идвам тук, бе. Ние ги съсипах. Да, те хилна на Ники. А, виждам те, чай, хилвам те. Как ме хилват? Къде са още? Как от разстояние ме хилват? Ти къде си? Тук при мен съм, че те още. Хилвам пушката. Аз те хилвам с пушката. Още са при мен си. Пак? Аз съм медик, бе. Ние ги накълцахме тук с ембата. О, тук има една баба... Къде е баба? Запихме, пръсахме я, човек. Да, само момчета, насам са още, ето ги тука. Нека лошите умрат. Сега. Ще викаш ли, бе? Ще викаш ли? Ела тук да ти кажа дали ще викаш. Вземи това викане. Хилнах код 100. Това викане. Направо, бат, извиках с меча през очите. Много ме кефи с тая катана да ги реже някакъв такъв. Много забавно. Да, готино е. И аз ги кълцам. О, ето някаква гадинка тук зад нас. А, някакво гадинка. А, някакъв слово може. Къде има още лоши, бе? Емба, не мърдай ли та хилна? Но макев кът замахва къв звук се чува. Да, някакво... Не, за мен май нищо не остана. Реже въздуха. Има още 6 зомбита. Аз загубих нещо гласа направо. Момчета, зомбитата са зад нас. Къде са? Къде е зад нас? Е, тук идват. На кой му викаш зад нас? Идвам. Еге. А, виждам ги. Идвам да ги реже. Клец, клец! Викаш ли, бабо? Ой, аз им влизам с ножа, не ми пока. Айде. О, ще има още една вълна, така ли да го разбирам? Аз ти казвам, че аз за това събирам парим 4000 паунда и о, аз черпям момчета, отиваме на дискотека. Аз ще си продам като 4000 паунда, да знаеш какво черпя, не ще падне. Ще стане сериозна работа с 4000 паунда. Много, много забавно ще се получи с 4000 си дума. Ще се черпям от тук до следващия Хелуин с 4000 паунда. Отиваме, обаче ембата ме води в... Движението си към трейдера. Нали? Е, той има 6... зад мен всички кълци. Имаме един пич с 6000 паунда, човек. Чакай сега да видя какво да купя. А, ето кеша. Да, аз съм най-беден. Може ли си продаваме оръжието между другите? Аз си купувам най-скъпото оръжие. Да, кое е най-скъпото оръжие? Еми, при мен е 2000. Ма аз това май не мога да купя. Дай ми някои неща, които не мога да купя просто. О, аз Медик гън някакъв си пак е шик. Купувам си бронята, момчета, и става страшно. Ама вие може да избирате от косовете. Чак са, да не би да трябва да махна нещо, за да си купя. Малек вияки оръжи имаш, неон, реки е форти сева. Защо не ми дава нищо да си купя, момчета? Момчета, може да си купите картоф за 70 000 паунда. Да, видях го това, ама кажи. Картоф ли? Картоф. Защо на мен нищо не ми е активно? Защо нищо не мога да си купя? Не, просто... То свършва се 2 секунди. Ми на мен не ми дава да си купя. И на мен не ми даде. Продължавам с меч. Wave 5. О, боса, последния бос с дори... снайперист е някакъв. Какъв е това лошичко, бе? Нещо му излизаше от корема, видя ли? Аз съм първа, да. Отивам да му нарежа коремата. О, той е само един, между другото. Да, бе, той е боса. Да. Къде е, бе?
Е, боса! Имаме стрелка някъде да го следваме. Еса ще види той кой е шефа на боса на мафията. Чакай, тя служа хард мода. Хард мод активетят. Е, на ембата, той сам си го пуска. Ето го! Къде е? Аз ти значи... О, някой яри много бой там, че е да го хилна. Направо ми пръсне главата, бе! Той ни отнесе с един удар 15 човек. Хвърля му граната, не ми дреме. Аз наблюдавам някой сега. А той изчезна стана... Да, ма той е невидим, бе! Невидим е точно до мене. Аз наблюдавам Ники. Мани, можеш ли да не се живиш по някакъв начин, ти раз? Мисля, че не, мисля, че само мога да хилвам. А той е там, чакай, дете стреля. Да, нямам такова. Уу, чакай да го хилна това момче. Ама виждаш ли го, къде? Не, хилвам нашия човек, тук не дам. А, он е мали. Аз какво трябва да изчакам да умрете всички или да минете ли за да се съживе? Еларата хилна. Не знам, хард мода не се получи. То сма шибна яко. Хард мод фейл. Мани, ти жив ли си, че да гледам? Да, стрелям. Чето та свиня. А той има някаква змия от корема, момче. То се ударя един агент само и той го убиде. Ами табе, аз така умря го. Аз нямам амуниция. Нас ни уби двамата ми се срам. Ми дай муници, няма хила е. Не мога да ти дам муници. Оооо, тук не имаш. За тебе, отзаря ти има някакъв автомат и мъцка отзаря. Те чая да има земята нещо да взема. А, добре. А, да, не мога да вземам той. Екстра, а, взех си патрони, е добре. Не си взех патрони. Значи ще ги режа само с ножа. Е, сега ще се появи, обаче... Оооо, за тебе, за брати. А, той има... Оооо, той стреля с тази картечница. Ми, не си поплюва. Някакъв много сериозен чичка е това. Да го нарежа за селата, айде. Сериозна батка. Не го режива човек, бягай и стреля го. Ско да устрям да си фърлям оръжията и това да ме ги връща. Нямам муници. Ооо, до мене. Той замахна нещо, ама. Ооо, замахна, искаш да ме уби, вземи цяло. Добре, ще се мръдна. Опала. Има някакво зомби тук от десна. Да, до мене ще ме уби, защото нямам патрони и аз. И ти ли е? Кълци го. Режа го, да. Много странно. А тук има муници ли? Шанта го отстрани като гърсе. Чай, се хил наш, че... Амуниции. И аз виждам и амуниции, отивам да ги взема директно. Долна змия, къде е тост, значи... Не ги вземеш, да. Лоша чичка, не го виждам момчета покрай вас. Е, къде отиде? Той избяга, страх го от мене. Опа. А, от тебе. Тук казват да го нападате в гръб. Ти си опасен, той се оплаши и вече няма... Хилвам всички. Кой е тост, а? Някога аз ви хилвам. Да. Това е нашия пич, Булзай или който е там. Банзай. О, ще го убим. Не сме. О, тук е. Той се появи. Да, стреля винаги девойки. О, ще му убиш, хилвам се. Бата, хилвай се, сериозно се хилвай. Хилвай се, бата, защото наистина си на малко. Малко. Не! О, Ники го уби. Слово и то сме прескочи, а не той... Ники го уби, бе, ти го уби, бе. А те ли? Да, и аз съм жив, момчет. Ти си царя на играта и му Your squad survived, баци. Смятайте, момчета, оцеляхме. Той имаше змия в корема, имаше излезем от кущо. Какво му излезе от корема? Змия му излезе от корема. Да, но той имаше през цялото време му излезеш. Оцеляхме, момчета. Може и малко да умряхме, но в крайна сметка оцеляхме. Какво стана сега тук? Connecting-то, аха. Продължаваме? Нова карта, момчета. Добре. Да, сменя се карта. Ще играем ли още една карта на това, или? Еми дайте да направим още една карта. Може би действително трябваше да го пробваме този хард мод. И сега не може? Не знам. Мани... Мисля, че пак сме нормал. Мани, погледни си в Options долу. Ми дай тогава направим на ново. Имам ли такива работи? Аз ще игра такъв с някакви горелки. Нямам такъв Options. Мисля да горя, момчета, аз. Трябва да спа сервера и да направим Critical нов сервер. Critical error, играта ми крашна. Еми, значи правим нов сервер. И без това ще го пусна на хард, за да можем да фейлваме. Critical error. А най-трудно, то хард ли е най-трудно или нещо друго още? Не, има някакво... Значи има beginner, normal, hard, suicidal, hell on earth. Дай на най-трудно. Hell on earth, искаш да пробваме hell on earth. Да, на най-трудно. На мене ми списва, че всички са тук, между другото. Аз правя нов сервер, влизайте. Сега като го направиш, ще се мятам с 3000. Добре, пускаме на най-трудното, момчета. А, да га. Най-трудното... Ще видим, какво ще случи се. Нещо... сега ще го... Не така, тази игра се казва Killing War. сега ще го спукаме най-трудното. Заповядайте, влизайте партито. Чакай, сега ще влезне и аз.
Аз би трябвало да влизам в момента. Добре, че обаче даде критикал ерора, като свършихме играта. Това беше много важно. Да, да, поне свършихме. Много, много добра подобност. Свършихме играта и критикал ерор. Аз отново ще играя медик, вече съм втори лево медик. Аз мисля, че съм първи или втори лево бар. Аз ще играя пак то. Мети. Ми аз това. Смисъл, не пак то. Тоест ще играя то, което си пикнах преди да ми крашна. Ще си взема с най-стабилното оръжие за рязане на месища. Тя карта може да избираме или произволна? Ами аз си избрах карта. Айс кейф. Или някаква градска, гледам, че има градските, май са някакви такива по-интересни. Аз избрах някаква ледена. Искате ли нея или искате по... Тя може да промениш някаква градска, ако има от категория. Не мога сега да ги сменям обаче. Е, една че друг път. Трябва смисъл, когато правя играта да избера карта, ако знаех. Е, тъс няма значение. Влези пак пича с хубавото ми. Той между другото, тук що не писа този пич на мене, че... Аз го имам... Аз го имам в Steam това момче. Лана. Явно, щом влиза. Да, и аз мисля, че го имам в Steam. Като ми написа, че никъм му останал анонимен. Пускаме ли? Секунда, ваце. Аз съм цъкнал реди. Аз мисля, че аз съм цъкнал реди, също кажа. Ми не си чуки. Добре, аз цъкнах реди, само остана пича с... Хуеник. Лана. Ма то така ли иначе се 3-2-1-0 започва. Да. О, какви си тия дядо Коледовци, бе? Зимна карта е. И некои елени, бац. Еленче има, бац. Аз ще го заколя, Елена. Трябвам го в челото. Къц. Сами ги няма, обаче сега обаче отново трябва да си да, купувам майл на ново. Всяко оръжие. Къв е това, какво става тук? Всичките оръжия са занулени. Те ме изяждат, бе. Някакво е тук, бе. Прекалено много се доближаваш. Кой ли е после любовната игра? Човече са на 12 кръв. Не забравяйте, че играем на най-трудното. О, да, вярно, мале. Аз съвсем забравих между другото. Ми каза, смятате. Сложността се казва Hell on Earth, да не забравяйте, аз вече почти... Аз съм на 18 кръв, момче. Мене ме заобградиха зомбита, помощ. Дайте да си най-отзаден. Hell on Earth, а? Стигана направо ме убива. Направо стигана ми пръснаха главата. Ай, защо по мене, бе, бягайте тук, кирпич. О, то с големия някакъв... Някакъв... Hell on Earth, а, момчета. Вие ми това избива. Вие го искахте. Това е много добро. Малко по-динамично. Даже много по-динамично. Екстрем, направо... Да, умряхме за 3 секунди. Умряхме първите 6 зомбита на убитата. Не бяха 6, не бяха 57 бяха. Не, убили сме няколко пуса. Това е жив факт. Коя карта сега пускаме? Отново сме на Hell on Earth и на някаква ферма играем. Ако искаш намали... Сменят ли? Супер. Намали малко трудността. С едно примерно, да не е Hell on Earth. Добре, връщам назад. Значи правя нова игра. Ние ги избихме, момчета, защо? Така ли? Да, то пак са получи смисъл. Добре, значи сега искате някаква карта, която е в града. Някаква градска. Да, не, мене и тази ми хареса. Та е много добра, между другото. Ей, тази става, по принцип. Има много интересен външен вид, точно за... Добре, намерих карта в града. Аз мисля много да излизаме. Да. Не знам на коя сложност постъхвача май. Сега ще погледна и ако не е това, което трябва да е, ще върна. Добре. Нещо ми лоудва, защото... Ревю... Чакам. Waiting server status. Правя пак. Нещо стана, че какво стана? Правя пак игра. На хард пускам. Влизам пред тебе тогава. Заповядайте, да, вече мое облеци. Чакай, това аз съм още в предната игра. Нещо да се би, чакай. Така, аре, влизам. Добре, и аз май влизам. А, имало музика, да? Да, но при мен някакси много стима. В смисъл, не има някаква опция в Steam, там музика пише. Така, да, вътре съм, момчета. А то не може се. Който е? Който е оръжие? Блоуър, нещо си? Е, бати якото е. А тия ги рекламират там 5-6 оръжие. Е, възможно, не знам. Е, тия са бати бруталните.
Мани, ти как дигна 2 лева от една игра? Не знам. Но съм дигнал 2 лева по някакъв. Аз съм вдигнал. И аз на други, на оня другия си, аз съм някакви левели вече. Аз съм вдигнал батко една четвърт от левела. Да, всъщност прав си. Аз на двама съм вдигнал по една четвърт от левела. Де факто едно съм дигнал половин левел на един. А Мани как е дигнал толкова, не знам. Не знам, понеже съм добър медик. Емба, камерата ти умря. Сериозно? Да. Хората по мое, нали, да кажат интересна ли им тая игра горе-долу. За да знаем още една игра, ще правим ли смисъл след тая или нещо такова. Да знаем, след тая може да сменим на нещо. Или ще свичваме, да. Мога да пробваме пак и Волф. Хубаво е да го кажете, нали ще. Защото, не знам да е, също може и нещо друго. Съобразяваме с вас, нали да кажете. Играйте StarCraft 2. Какво да играем обаче там на StarCraft 2? Мани, аз съм за. А, добре. 3, 2, 1, го. Пускаме, он е пич, ако реши да влезе, той мисля, че все още може. Къс ти е сърчица тук, момче? Ето, вече сме градски. Тук явно нещо има. Има една стрелка на. Какви сте пари? Да, какви сте пари, бе? Как фърляш парите? А, да, може да фърляш пари, бе. Ще ги замерям с пари, бе, момчета. Отново, нали, внимайте, защото играем на харти. Те не са материалисти, не ги интересува. Слово, не ги интересуват парите. Ооо, взривих му. Аз пак пръснах две глави на слова. О, баба. Баба. Я се чух да начука паржолите и да. Слово винаги на всяка игра. Мале, какво стана, момчета? Стана много голяма каша тук. О, тук ми бляха в гръб, помощ. Те са навсякъде. А някой отвори вратата. Тук някаква врата се отваря, бе. Я влезте тук, бе. Те падат отгоре, момчета. Елате, влезте тук. Да, дайте да влезе. О, ама някой да ме спаси преди това. Еми, бат се стрелям, ама. Как да влязат чая? Влезте тук вътре, защото е нещо страшно. Аз запорих. Аз нямам патрони, момчета, вече. Някой тук трябва да го хилна, трябва да хилна кот стоя и сега ще имам спринцовка. Замаха. Кот се хилнахте. Адиди. Къде са патроните, момчета? Не знам, бате, нищо къде в момента са. Глава след глава. Значи той е на. Не е на предпоследната трудност, на по-предпоследната. Коец, бабо! Някой има. Помощ отзад. Мене ма бутат, малят. Няма амуниция. Ото отзад е нещо страшно, бе! Аз умрях, нямах амуниция. А ембата се взриви, бац! Край с мене! Мене бабата повръща върху мене. Само аз съм жив, момчета, чао. Цяла тумба върху мене. Аха, всички не дадат, ма те са голи. Не, няма да стане. Няма да стане, момчета, на това. Тук трябва да има някаква сериозна организация. А те две баби. О, ядат те човеко, като си на земята. Да сме запознати с нивото и да го играем така. Да сме запознати какво нещо се случва. Еми, не ставате. Сега сме някаква. Ще играме ли сега? Какво ще правим? Още ли ще играме на това? Както кажете. Не знам, кажете, ако искате, може да сменим с нещо. Зрителите, да. Може да сменим. Аз какво може да сменим всъщност? Чакайте да пусна другата камера. Вие искате оно и дете пак такова за Хелоин, дед го взехме ли? О, прекалено хора са маднали и прекалено хора са неща. А може ако искате, всъщност то пък вие нямате Evolve. Можеше да пробваме пак за Evolve. И пичове сме добавили, да ги добавя и аз. И там Primal, ако не е някой от старите, които такова им по принцип. Добре, значи спираме ли тая игра? Аз спирам. Не знам още всъщност. Не, може. А, може, тук някой дава идея за Left 4 Dead 2. Е, това може да пробваме. Да, всички май имам. Имам. Да. И, да. Имаш ли? Имам. Аз между другото, аз съм играл един път 20 минути. И аз съм играл един път. Аз съм въртнал първата, че си мисля, че това съм играл двата. Аз добре, излезнах. Първата изобщо не съм играл. Излизам от Killing Floor и влизам в Left 4 Dead. Знам, че е хубава игра, защото е на.